Ами, добър вечер на всички и добре дошли. Искам да ви благодаря първо за това, че се отзовахте на моята покана. Вие родителите, преподавателите, директорките виждам, че са тука. Така че за мен е изключителна чест, че откакто сме ново ръководство, близо вече 5 месеца, имам възможността да се срещна с вас. Днешната среща е провокирана от това, че съм длъжен като кмет на общината да чуя вашето мнение, ние да изкажем своите виждания относно управлението и специално развитието на детските градини в общината, тъй като за мен това в този мандат ще бъде приоритет, тъй като децата са ни най-важните в живота и всички искаме те да получат най-доброто. Преди всичко бих искал да кажа, че относно чисто оперативната работа и чисто методическата насока в управлението на детските градини нямам никакви забележки. Благодаря на директорките за това, че добре се справят с задачите си. Нашите притеснения и констатации в близо 5-месечното ни управление са в съвсем друга насока, по-скоро битова и техническа насока. Там са основните проблеми. Преди всичко държа да отбележа, че аз също съм родител като вас. Всеки ден водя дъщеря ми на училище, на детска градина, срещам се с част от вас, срещам се с вашите родители, майки и бащи, които водят съответно вашите деца на градинка. Коментираме проблемите, проблемите са видими, не са от вчера или от завчера, те са си комплексни с времето. И днес е момента така да си изясниме нещата, да поставим карти на масата, да се знае реално къде какво трябва да се пипне, реално къде какви са възможностите и така нататък, за да върват нещата в положителна насока. Така, относно проблемите чисто технически, нали, констатации, които сме направили, съвсем скоро разпоредих с моя заповед на заместник кмета като председател на комисията. Комисия съм възложил, която да обследва всяка една детска градина в детайли, проблеми на служители, като цяло проблеми инфраструктурни и така нататък на градината, на градините. И след малко ще има възможността и самия той да ви каже какво е констатирала тази комисия и какво ще трябва, за да изчистим тези проблеми. Значи, за мен е притеснителен факта на първо място за храната, тъй като в момента сигналите, които стигат до моите уши, не са добри относно храната. Там работи фирма, която е с договор. Разбира се, този договор е подписан в предходното управление. Не е нормално да не знаеш млякото, нали, идва ти в една кофичка бяла, да не знаеш точно дали съдържанието отговаря на действителността. Знаете, че там има рецептурник, изисквания 1 милион и така нататък. Друг проблем е енергийната ефективност. Ще ви помоля да не ме прекъсвате, ще имате думата. Енергийната ефективност, която, разбира се, в предходен проект е осъществена, но тук са и директорите, те могат да кажат дали тя е на необходимото ниво, на което трябва да бъде, дали тези котли са абсолютно достатъчни или са необходими допълнителни източници на електроенергия, за да може да се захрани с необходимия капацитет детската градина и да бъде необходимата температура равномерна. В тази сока са констатациите и нарушенията. И разбира се, санитарно-битовите помещения, например,
Аз моето дете е детска градина Роза. Значи, като влезна, веднага мълъхва една миризма, която, разбира се, не е по причина за това, че санитарката не е изчистила. Съвсем други са причините. Не е нормално дрехите на детето ми да миришат вечерта, като се пребере на с недобра миризма и така нататък, недобри аромати. Но както и да е, ще коментираме нещата, за това сме се събрали. Бих желал да дам думата сега и на вас, господин Новаков, за да кажете какво сте констатирали в поредицата от срещи и проверки с директорките и персоналите на градините. Значи, на базата на нашия заповед, заедно с госпожа Караколева и в синхрон с директорките, ни организирахме всяка среща. Всеки вторник след обедите срещи, те бяха учудени, че хора от най-висшото ръководство на общината въобще са ходили, както и господин кмета Дойнов каза, няколко са основните проблема, които са си общи за всички градини. Първо, сградния фонд. Трябва да кажа, че 2012 година е минала инспекцията по охрана на труда, направила съответните предписания. Мисля, че не знам гелимето на ние виждам. Последната кушия, която отзад напред почваме, примерно няма нула на инсталацията. Това е най-малкото. Значи, ако има грамотни от мъжката част родителите, могат да ви обяснят какво значи една инсталация без нула. Няма да влизаме в древните проблеми. Това са такива и най-общи проблеми. Да не говорим за печките, че в едната градина пекли кекса отдолу, защото работи отдолу на Риотан, после го допичали в другата печка, защото пък там работи отгоре и така нататък. Това са древни проблеми, но понеже знаете, че тези неща не могат да се решат с магическа пръчка за един ден. Освен сградния фонд, проблем е зареждането с храна, както каза и господин кмета. Аз лично тая кажа, че съм потресен. Значи какъв ориз видяхме, какво лю, за какво става въпрос. Не знам, родителските настоятелства виждали ли са какви продукти се хранат. Поканях така и общински съветници да дойдат на всяка една среща, не се отзова никой, трябва да ви кажа. Това е първият проблем, който предстои. Не смятам, че децата трябва да бъдат хранени по този начин и по това, за да запазим само този район и така нататък. В чисто организационен план трябва да кажа, че каквото са може персоналът да го прави това, което ние констатирахме и самите. Те хората, значи, каквито и да възможност да имат, като са били ограничени, няма как да се случи това нещо. Идеята е тук да чуем пълно родителските настоятелства, виждали са ги тези работи. Не са ли ги виждали и поне сме на сградния фонд, аз много детайли мога да ви кажа, но не това е целта. Най-големият проблем ще бъде отоплението за тези детски градини, защото по прословутия проект за детските градини има предписания за котлите и директорките вкараха тогава докладни. Не знам дали ги виждам и тази Брачева и Добрилска. Знаят там какво става с котлите и какво се случва. Трябва да ви кажа само най-малкото, ако някой разбира топлотехника, че разширителният съд въобще го няма. Значи и молили сме съд тук да изкараме 10-15 дена, да се благодарим на Бога, че е топло. И тези дни трябва да видим какво ще правим, защото направи кам, те не са паспортизирани, не са въведени в експлоатация. Това го констатира и комисията по проекта. И за следващата година много трудно ще функционират тези неща. Другото, което е в горната детска градина, в ОДЗ-то, той котел не е достатъчен, защото не е правилно изчислен, тя топли там с никакъв калорифери. Сега за пирални, за древните неща, видяли сме си ги с директорките, ако трябва ще влеем в детайли, но това са основните проблеми. Първо, безопасността на децата с котлите, защото на нас не предстои гледане на бюджет, ще правим актуализация на бюджета. Ще молим и вас за по-голяма гражданско участие, самите родителски настоятелства да следите наистина какво се случва в сградния фонд, в чисто хранителните блокове. Ако проявявате детайлни въпроси, аз съм готов, мога да ви отговоря на много неща. Значи в тая градина, където беше срещу солото, там прозорец, примерно като завалява дъжд, те го седат и рибките се разкарват, гъвръзка, така ли нещо. Не, вие вина нямате, това е ясно. Това знаем, че това е така. Куп такива мога да ви кажа много. Само ви казвам, че олиото е, всеки от вас пазарува и в големите вириги, и в малките квартални магазини. Дали ви говоря за киселото мляко и после алергия и така нататък. И сега, понеже имаме и някои идеи, ние сме ги говорили с директорките. Не сме казали, че трябва да се случат, но въпросът е какво да правим. Така ли да продължаваме в тази мощна ситуация?
поне с храната, с гадния фонд. И ако се прави с гадния фонд, къде се прави, с какви пари се прави и така нататък. Инфраструктурата също, която е в много тежко състояние във всички детски градини. Говоря за детски площадки, бързалки и така нататък. Е, сега гледам Менкина само да я питам, оправиха ли ти там това? Ой. За водата? Мръсната? Да. Днеска, най-после. Значи това се е карало с години. Сега се един мърко, защото мивката не работи. Да, мръсната, да? Е, не е години. Да. Да. Да, отскоро е, но въпреки това нещо, вие ма заляхте с докладни, което лошо няма. Но направете една съпоставка колко докладни сте вкарали в предходен период от време и за колко време. И сега за 5 месеца, нали сами разбирате, че няма как да се случи всичко с магическа пръчка. Разбира се, озовавани са на докладните, тук сте директорките и трите. Можете да кажете дали съм ви върнала една докладна, нали? Без да е обърнато внимание и без да е направено това, което виждате. Но нека да бъдем толерантни, нали? Лека по лека, колото се завърти и всичко ще се случи. Сега няма как за 2 дена или за 1 месец на 100% да се изпълнат вашите желания. Абсолютно, правим си чисто открит приятелски разговор, без задкулисни мисли, така че ви помоля, давайте, задавайте вашите въпроси, коментираме ги тук, за да няма скрити неща. Искам, защото вие сте хората. Общинския съвет, дали ще ми гласува бюджет или не, това трябва да ви кажа, че те показват на какво интелектуално ниво се намират в момента, защото съм го входил преди един месец, нали? Още няма бюджет. Може би сме втората община в България, която няма бюджет, нали? Все още. И не по наша вина. Знаете, че ние се борихме с връщането на задълженията, които имаше общината. Знаете през какво минахме през тия 5 месеца. Разбира се, стараем се и паралелно да движиме и детските градини, но няма как да стане на куп. Вие сте общинския съвет, вие сте хората, които ще давате насоките и ще казвате какво и как трябва да се случи. А пък те дали ще го гласуват, нека ако има достоинство да го направят. Като нямат, ще си играят на политика 4 години с мен. Това е. Може ли да кажа мнение относно кетеринг? Значи, според мен и според голяма част от родителите, този кетеринг е излишен. Първо, защото никой не ни уведоми откъде ще се взима храна, как ще се спечели конкурс за фирма, кои ще са доставчиците на тая храна, как ще се кара храната до детската градина, кога ще бъде приготвена, кога ще бъде консумирана от децата. И ние, родителите, имаме доста въпросителни, за да съпоставяме пресвършен факт и да ни казва, че има кетеринг. Да, ма ние сме доволни от сегашното положение, доволни сме от детските градини, от храната сме доволни. Защо трябва някоя фирма да спечели конкурс и да изхранва децата при положение, че... И ако в момента... Може ли само един да задава? Ще отговорим на всички. Отговорим на всички. Да, довършете се. При положение, че ние просто сме доволни. Наистина храната е разнообразна и ядат я децата, вкусна е. Защо трябва да има кетеринг? Добре. Да, сега ще ви дам и на вас думата. Само да кажа, че ако се притеснявате за това, че някой ще остане без работа, ще ви кажа, че никой няма да остане без работа. Нали? Не. И слушайте ме. Значи, първо да спра това притеснение. Ако някой от служителките се притеснява, че остане без работа, аз ви уверявам, че никой няма да остане без работа при това положение. Второто, което е, аз ви казах, че не съм доволен от услугата, която се предлага в момента. Вие може да сте доволни. А не може ли просто да сменим доставчика? Значи, това е обект на предстоящо провеждане на обществена поръчка и така нататък. Нали? Което всеки има право да се яви и да спечели. Но критериите, които ще бъдат заложени, ще бъдат така, че храната да отговаря на качеството, което се предлага. Не може да се предлагат, както ви каза и заместник мета, разни неща, които не бие да се предлагат. И то специално на нашите деца. Дайте ги. Вие откъде знаете за този кетеринг? Всички говорим за кетеринг. За тези всички, които говорят. На майките, да. Които говорят. Целият град се говори, че детските градини ще има кетеринг. Айде сега някой от директорката да ви каже дали ще има кетеринг. Затова сме пошли да го кажат. Значи единствено с директорите сме разговаряли следното нещо, че храната не е на нужното качество. Че възградния фонд, вие в коя детска градина е вашето дете? Роза.
Айде другата седмица са празнични, но след 10-ти в сряда да идем заедно двамата с вас в Роза, да поканем и други майки и да ми кажете това дали е добре. Добре. Като сграден фонд. Аз заканам в колко се ще бъде. Тук ли директорът на Роза? Да, тук съм. Да. Заедно ще идем в 3 часа. И ако ме убедите и всички други майки ги казват, ние не сме казали, че има кетерин. Значи майките са... Да. И двете неща, и храната, и сградната. И ще ви дам едно кисело мляко, без надпис откъде е, на което не пише, че е кисело мляко. Щом си доволна, продължаваме така. Но за това друго, какво майка ми предложи, просто се смени фирмата доставчика. Това няма да стане просто. Така, нали, имам процедури, които ще ги спазвам. Именно ще се направиш, но се е сменяло до сега. Да, така че ние не сме казали, че има кетери. Това, че някой магнетил някакво напрежение, ние предложихме, че една от многото форми е и кетери. А за сградния фонд, да, ние също сме на мнение, че ми трябва да се подобри доста материално-техническата база. Има съоръжения, които са на... Може би над 30 години. И не са безопасни. И нашите деца са там всеки може по един, нали? Особено шкафчетата са сигурно от на майка ми времето. Това са вече 50-60 години нагоре. На, лично на моето дете шкафчето, говоря лично за моето, то се отваря и се затваря по много странен начин, защото вече всичко е разнобитено. Скърцат, мърцат, призащипват. Децата са станали като монитори да призащипват едната врата с другата, за да ни им се отварят. Това просто е някакъв ужас. Вътре учителки от ремонта с някакви гигантски усилия се опитваха да сглобят на ново секциики, на ново шкафчета, защото си чувствам да не ни кажа голяма програма 30 години, 40. Повече. Всичко се разпада. Просто... Не, ние сме доволни от храната, но не сме доволни от материално-техническата база. Те са две различни. Вие кога последно влизахте в кухнята? На коя детска градина е вашето дете? Роза. Някаква друга градина, някаква родител. Да, има аз. Коя градина е вашето? Приказен свят. Вие го сезирахте първо. Да, обзето, да. Точно така. Точно така. Те не пускат никой, как ще влезем в кухнята? Еми, аз всичко е добре. Ама чакайте, чакайте сега, как прехвърляме топката от храната до базата, в която са по цялата. Ние казахме три проблема. Основните проблеми са базата, храната и котлите. Ами добре, нека го обсъдим едно по едно. После минаваме храната, после базата и накрая решаваме котлите. За храната, за храната. Слушам вашето мнение, тук чухме две мнения. Давай, изказвайте. Аз също подкрепям мнението на майките, които се изказаха. Аз също искам да остане така, както е до момента. Тоест до сегашната фирма да продължава? Не, не говорим до сегашната фирма. Само не, да остане да не е кетеринг, да е... Вижте сега, значи, госпожата казва, че е доволна от начина да се приготвя храна вътре в градината, но да смени доставчика. Да, точно. Вие казвате, да кажа, да смени доставчика, не е, нали го казвам? Още от бебе го казвам. Дали се поведе конкурс за кетерингова фирма или за нова доставчика? Това искам и да чуем, нали? За това сме да казвам. Значи, този кетеринг е някаква фирма някъде, който ще причели нещо, ще прави някъде нещо с подсъставител и ще докарва едни неща, които са правени в 3 часа сутринта или предишния ден. В момента отричам кетеринга напълно, защото ме е страх наистина да не дойде в градината. Също не го искам, но мога пък да гарантирам, че условията в кетеринга не са такива, каквито хранят вас. Значи там се спазва всичко или нека да не отричаме всичко тотално. Значи аз се съмнявам, и няма кой да му убеди, а и може би не съм аз, че има ли кетеринг, ще получа. Не съм казвам, че е но ни казвам и че кетеринг не знае какво готвят. Защото там също. Значи нали там има фирма доставчик, която пак може да оставят тези боклуци, които няма как се контролират пък след това. Ами да, ти добре, успявам. Нали разбирате, господин, че тук не ги контролират, там контролират. Само един момент. Нали разбирате, че всяка фирма, която извършва подобна услуга, е сертифицирана. И качеството на храната си отговарят изцяло за качеството на храната те. Добре, господин Петър, има си наредба. Поставя храната на градината, не е ли тя сертифицирана? Така, има разлика.
Има разлика. Значи, пак ви казвам, не мога да ви дам аз една кофичка с кисело мляко, която няма надпис и ви да ми кажете, че това е качествена храна. Нали? Примерно говоря. Отзад една госпожа дига. Къде става? В коя градина става? Я, кажете ми в коя градина става. Къде? В фирма, не в градина. От кетеринг преслава, не знам дали някой е запознат. Не, аз помислих, че за някоя градина се става. Да, просто кетеринг преслава. Искам и още нещо да кажа. Не е първо да чуем да се. Да, да, добре. Това не е качество. Това ще да е фирмата, дето доставя млякото и сиренето или каквото и да е било, като се разхождат животни вътре. Много ще знаем това, че нас се чекава. Може ли само нещо да ви кажа? Значи, с директорките, като водихме разговора предната седмица на обобщение на тези неща, ние предложихме много форми. Значи, не сме казали, че ще бъде кетър. Това е злопачело. Така. Другата форма, която им предложихме на директорките е, което според мен и според нас като ръководство, което с кмета също го одобрявам, ние задълбахме с този кетъринг веднага, явно там е вложена много обществена енергия. Трябва да кажа, че според нас най-добрият вариант е самите директорки да си им делегираме тази дейност и те да си знаят с какви пари разполагат, какво ще дофинансира общината и те да си организират тези процедури. Вие тогава като училище, като настоятелство в тези детски градини или там, като управителни съвети, не знам точно каква е формата, сами да се избирате фирмата и ако има недоволни или доволни родители, какво на място да решавате. И според нас това е най-добрият вариант, защото самият директор тогава ще бъде отговорен, ще се контролира процеса и ще знае какво качество да и на каква цена го пазарува съответно. Така че ние не сме казали, не на всяка цена отиваме на кетеринг. Но според нас това не е гъвкава форма, общината да избира една фирма, създават ни ненужни критерии, да дойде една фирма без значение от Пловдив, от София, от къде ще дойде. Това е тя част, горе-долу претендиране, имам нужното образование. Затова казвам ви, че 90 на 100 от храната, която едат, сега фащам басо, тук отиваме в която кухня ми кайте, 90 на 100 от храните са ви с алергени. Това е го гарантирам. Ама тя вика не даде сертификат. Хубаво, ако искате да продължавате, така ще го правим да го чуем от вас. Така че вие решавате, никой не е казал, че сега ще вземем стратегическото решение. Въпросът е на кмета и на нас като ръководство и да чуем повече мнения, да изградим. И да дадете насока, да знам как. Дали ще бъде кетеринг, дали ще бъде, но според нас, само секунда, най-добрата форма е самите директори, те за това са менеджери. За това са там и след като преценят, че кетеринг не е удобна форма, и са постарали явно да им се делегира на тях, те да си организират храненето, да се пазаруват продукти и съответно, ако си има санкции от там агенция по храни или кой ще бъде, да си отговарят. Да, не само да бъде по един, да ние надвикваме. Да. Проблема е в самите хранителни продукти или в това как са готвени. Защото смятам, че по-добро място от това да са готви там на място. Сега може да е стара техниката, може да се поднови, но според мен за децата е най-хубаво да са готви на място. Това сега, че млякото не е качествено, е предполагам друга тема. Винаги може да смени и олиото, да е по-качествено и млякото, и ориза, и бисквитите, и всичко с едно. Е млякото верея, като има надпис, да не биде качествено. Ами сега той, че ще не има фирми, които 20-70% гарантират, че е по-добро. То никой няма как да знае, ако не сега има същото. Значи, че просто опора до там, че ще се сготви даже. Дали ще е на място или ще е на друго място. Кухнята, а продуктите, доколкото разбирам, не е проблема. Проблемата е продуктите. Значи в продуктите, да. Това е проблема. Така, единствените... Тогава може да си никой няма да има. Може да си ми се имали достъп до тия. Само ако може по един, защото тук е много... Единствените хора, които са имали достъп до тия продукти, освен хората, които работят в градината, сте били вие. Никой родител не влиза в кухнята. Защо не влиза това на стоя? Викто на стоятелство, освен да събирате пари там и да решавате, там не върне. Може се разхожи в кухнята човек, който е пълно... И после погледни като това имате, какво може така? И като видим сертификат, какво? Ние не разбираме. Показват ни сертификат, окей, добре. Кой ще му пусне кухнята в добър ден? Ай, сега да чуем директор, какво ще кажа. Що ни го пускате? Да,
гледаш да видиш как правиш хляба, така е. Не става. Аз искам да кажа нещо. Напълно нормално е да ни напуснат. Първото, което е, ние сме работещи родители. За да влезем ние в една кухня, ние трябваме здравата книжка. За добър ден никой няма ни пусне, нали така? Но нямаме работа там. Другото, което е, що моето дете и двете ми вече, що не се оплакват и що ми е вкусно, аз не виждам смисъл какво да правя аз там в тази кухня, щом децата са ми доволни. Ма то си не може да трябва да се виждам смисъл. Аз не виждам смисъл какво да правя аз там. Значи вижте, не става просто да влизате, вие не може да сипите 200 литра. А не може да ходи до ваша каза да отиваме. Всяка една детска градина има достатъчно. Там са председатели и още 2-3 членове или 7 човека. Нали? Може да си направите една. Просто направете си, ако трябваше да предложиш, ще вземе детска градина. Да видите, да кажете доволни и сте не сте доволни. Значи, никой не караме за нищо на сила. Искаме да чуем вашето компетентно мнение като родители да кажете. Искате ли да бъде така или не искате? Като не искате, няма да бъдете. Това е. Добре, като не може да влизат родителите там, кой влиза там? И кой контролира тези неща? На колко често? През колко време? Всеки месец. Всеки месец е доста голям период. За един месец могат да се случат страшно много неща. Ма то не е само една-две градини. То всеки ден. Просто момент от единия от едното посещение до другото трябва да е доста близък, за да няма нарушения, за да няма такива неща, да имат страх. Какво правят и как сте правили? Може ли да вземем? Да. Ако няма нарушения, не сложим. Има проблем с... Може ли, аз съм директор на детска градина. Цели ги е Слънчево детство номер 2, която е до солото. Искам да ви обясна с две думи процедурата за доставка на храна и за приготвяне на самата храна, т.е. какъв е процесът на храненето в детската градина. Има наредба, която е специална от Министерството на здравето за храненето. В нея много ясно е регламентирано как и по какъв начин трябва да се приготвя храната в детската градина. Храната трябва да бъде приготвена на място, да се консумира топла и дори има изисквания за температура, изисквания за след колко време тя трябва да бъде изнесена от кухнята и предложена на децата. Освен това, има наредба, която е наредба на Агенцията по безопасност на храните, в която наредба се упоменава храните на какво трябва да отговарят. Тоест фирмите, доставчици, които и да са те, когато сключват договор, те са наясно с тази наредба за безопасност на храните. Както ви пазарувате в магазините, така и на нас не доставят хранителни продукти и всичко е описано на етикетите. Забранено е в детските градини да се доставят продукти, в които има растителни мазнини. Говорим за млечните продукти. Палмови масло. Да, това е забранено. Идват храни, в които етикета е точно такъв. От 1 юли тази година има нова наредба, допълнение на Агенция по безопасност на храните, в която изискването е такова. Всички млечни продукти да бъдат по БДС, т.е. по български държавен стандарт. Затяга се положението както при фирмите доставчици, така и при производителите. Така че тази фирма, която и да бъде, дали ще бъде на кетеринг, дали ще бъде фирма доставчик, тя трябва да отговаря точно на тези условия. До сега, какъв е бил реда? Общината, тъй като ние сме общински детски градини, не сме на делегирани бюджети, общината е първостепенният разпоредител и тя е лицето, което сключва договора за фирмите за доставка на хранителни продукти. Това е бил до сега реда. Винаги се води входящ контрол на храните. В градините има система ХАСЕП. Всички работници, които са в кухнята, от помощния персонал, както учителите, имат здравни книжки. Ежедневно медицинското лице прави контрол на състоянието на облекло, на състоянието на самите работници, които работят в кухнята. В кухнята е забранен достъпа на външни лица, включително и на лелите, които
има си точно определен час по график, приема, получават храната от готвачите в кухнята. Това е с цел да не се допускат зарази, които може да възникнат. Най-страшно е салмонелата. По принцип, кетеринговата форма не е лоша форма. Но на мене ми е вменено да контролирам храната, храненето на децата и тяхната безопасност. Как бих могла аз да контролирам кетеринговата фирма? Ама кой ви е казал, че има кетеринг? Пример, говоря ви. Говоря ви. Кой ви е казал, че има кетеринг? По принцип, нали обсъждахме варианти? Вие обсъждахме 10 варианта, в който най-добрият е директора сам да си поръчва храната. Къде забивате с това кетеринг? Така, аз искам да обясна каква е отговорността на директора. Не точно дали ще е кетеринг или ще бъде нещо друго. Ими, какво трябва прави? И нещо искам да ви кажа, че аз отговарям лично за себе си. Не съм разговаряла с никой за кетерингова форма на храна. Да. Ясно, значи ние не сме казали, че... След като ни бъдат делегирани, бъдем на делегирани бюджети и ни се делегира това право ни да бъдем хора, които ще изготвяме по ЗОП обществени поръчки, ние това ще го направим. И? Това. Ето, но това трябва да се имаме на делегирани бюджети, от там вече си има процедура, която трябва да бъде спасен. Мей, това е спина, че делегираме функция на директорките. Вие си избирате храната и утре като има нещо, родителите към вас. Може ли да това е много достатъчно в момента? Фирмата е от Пловдив. Нещо може да... Не мога да я кажа, говорил с кем някой от директорите. Пловдивския фирмата. След като не сте доволни, вие не ще се запознаете с качеството на храната, сменяме фирмата. Точно, да. А това е най-добре. Може да кажа няколко думи? Само, че е, да. Само няколко думи искам да кажа, защото тук сме, тук са родителите, родителската общественост от целия наш град и не искам той да остана с впечатление, че до сега децата не са хранени правилно и качествено, защото това не е истина. Ние сме проверявани, както госпожа Гърбелска каза, имаме внедрена система ХАСЕП в детските градини, кухненските блокове имат лиценз, всяка детска градина има кухненски блок с лиценз, че може да произвежда храна. Значи, за да имаме сигнали... Искам да се изкажам. Искам да знаете, че за да имаме сигнали, аз ще отговоря на всеки един сигнал. Аз искам да поясня на родителите, за да бъдете спокойни. Вие ще носите отговорността, като си примените на делегирани бюджет. Добре. От РЗИ ни проверяват периодично, регионална здравна инспекция, проверяват ни от агенция по храните, те влизат в складовите, проверяват ли дневника за входящ контрол на храните, проверяват ни продуктите, проверяват ни дневниците за приготвяне на храната, където описваме температурата на храните, измерваме и така нататък, и хладилни съоръжения. Вземам думата просто за да успокоя нашите родители, че ние не сме хранили децата в някакво нарушение и помещенията не са занимарени или не знам какво си там. Хранили сме ги според изискванията, според наредбите. Имаме от РЗИ, в наредбата са включени количества хранителни продукти, които трябва децата да консумират ежедневно. И за нас е много голяма трудност да приготвим менюто. Тук ще кажат колегите как приготвим седмичното меню, така че да можем да хванем млечните продукти, да хванем пълнозърнистия хляб, остави, то това е най-белият проблем. Защото ако хваниш сиренето, не хваща зеленчука, да хваниш плодовете. Има ли норма, дневна норма на всяко количество храни и за изготвянето на менюто, това е един много сложен процес. Една голяма комисия работи в това отношение, така че наистина децата да получават ежедневната норма от плодове, зеленчуци, мляко, млечни произведения, масла, картофите. Те са набор от храни, и на които ние гоним нормата, че децата трябва да ги консумират. Две думи, всичко е наред, и не казвам, че всичко е наред. Не казвам, че всичко е наред. Искам да успокоя родителите, да не остават впечатление, че сега децата... Понеже госпожа Бречева само за секунда е взимала думата, да я даде ми за котела да кажеш няколко думи. Може ли само една думичка да кажа? Много се радвам, че сте взели в предвид и получените сигнали.
Но нека да не забравяме, че винаги има и злояди деца. Не искам, нямам нищо против никой. Има просто злояди деца, на които каквото и да им предложиш, какъвто е начин как да го да предложиш, кухнята в детската клуба, след какво и у дома е също. Госпожо, аз съм си избавил едно просто не му харесва. Ако някой е ял такова нещо... Съгласна съм, да. Но както обясниха и директорките, и ние се подготвят по някакъв ред, норма. Нали? Вече децата се хранят по здравословен начин. Всичко е подбрано по някакъв здравословен начин. Просто си има излояди деца, които не им харесва. Моето дете не яде месо. Това е. Каквото и да го правя, както и да му го готват, не яде, отказва и това е. Но въпреки това, в градината хапва. Доволна е, харесва и храната, не ми се оплаква. Но искам да кажа, че може би някои от родителите имат забележки и не може да са провокирани от това, че децата им са злояди. Както му казвам, просто има и такива деца. Искам да кажа, че може да има сигнали, но... моето дете не яде нещо от храната и не е хубава, защото то си изгоя до детето, нали? И това го има. Добре, значи отиваме и към варианта да делегираме тези дейности на директорите. И те, както добре си работят с храната и с кухненските блокове, ще могат да се издържат. Искам да допълна в интерес на истината от тези хранителни продукти, които са идвали при нас некачествени и ние сме ги връщали на момента. Те не са влизали в кухнята. Винаги е имало случаи зеленчук, който да не е качествен, или някои други продукти, или с разкъсани опаковки, ние веднага сме ги връщали. Те не са влизали в кухнята на детската градина. Не, сега. Веднага сме връщали и сме писали сме. Това, което е зависело от нас, ние сме го направили. Другото, което е в интерес на истината, киселото мляко не е добре. Така да се изразя. Това да хване масло, да. Маслото в момента ти е маргарин. Така, маслото пише 82% масленост, пише масло, приемаме го като такова. Ама масло. Да. И за това ще го дължираме и за салатаните. Нашето желание, ние сме го споделили, Нашето желание, действително продуктите, които идват в детската градина, да бъдат по български държавен стандарт и да бъдат с точно това качество. Госпожо, ако вие се, ако видите, че нещо не е това, което пише нещо от кофето, не е това. Сигурна сте, че не е. А как мога да бъда сигурна, че маслото, което идва пакетирано... Ако на живеем в България, ще вие направо ме убивате. Сертификат идва от теб. Ами, добре, идва от кофето на масло, господине. Как да кажем, ние вътре маргарин ли или не? Как да се кажем? Все едно, това ще са от вчера, от свачки на мога. Сега... Аз ще не се готвам, че може да бъдете маргарин. Ами, харесва бюджета, който отделяте на детските градини достатъчно за качествени продукти, които заслужават. Смисъл, предполагам, че бюджета идва от вас, един хранотен на 1-3 лева, ако една фирма се яви и каже 2 лева, те няма да слагат мляко по български държавен стандарт, но не слагат по... български измислен стандарт. Значи вижте, бюджета за храноден на едно дете се формира както от общината, тъй като таксата, месечната такса, която заплаща всеки един родител, се формира както от бюджета на общината, така и от средства на самите родители. Така че, какъв е размера на един обяд и на една закуска, нали? Това директорките могат да кажат с точност, нали? Въпросът е, за мен не е нормално енергийна ефективност за 3 милиона кусур да се правят котли и същевременно да се включват и да се отварят фурни, да се отопляват допълнително, нали, да се пускат калорифери. Е, това не го разбирам, нали му разбират? Значи, проблемите са комплексни и аз точно това искам сега тук днеска да коментираме и ви да кажете точно насока. Хранене ли ще бъде, кетеринг ли ще бъде, в кухнята ли ще се готви, делегиран бюджет ли ще е, нали, тия директорки да се оправят самички, нали, не само и да поеме атаките, защото къде кой е какво виновен, всеки мета е виновен, нали така. Така че да си разпределим ясно ангажиментите, всеки да си знае, всяка жаба да си знае гьола и да си знае всеки носи отговорността. Аз това искам. Не, че нещо, имам и някакви задоволисти, мисля нещо. Искам днеска да кажете, кетеринг ли ще е,
готвени ли ще? Това искам от вас. Не, въпросът днес е дали да са делегирани бюджети на директора. Така че нашите деца да получат най-качествената храна. Ай сега вашето мнение, кой? Аз съм против, аз също съм учител. Против съм делегираните бюджети. Откакто ми, защото откакто влязоха тези делегирани бюджети, малките училища затъват, големите училища са си добре, те са с много ученици. Не, е тракийски, има преходен остатък, сигурно не може си търчи парите. Да, и Розино има преходен остатък, и община Карлово му го взима, но Клисура няма преходен остатък и за нас за всичко няма пари. Ама защото има преходен остатък, тя е добър менеджер и заслужава да е там. Ма това е борба за ученици. Елате всички, обещаваме ви дипломи. То е така в днешно време. Добре, какво да правим това? Не да кажа, че ми ние пари съвместно, те са ваши пари и да си продължа старата. Ами по-добре да ги харчите за нашите деца, отколкото за нещо друго. Да, но как да ги харчим за нашите деца? Габрилска сигурно има над 15 докладни, тавана, примерно в туалетната е паднал. Така ли е Габрилска или не? Нямам паднал тавана. В кухнята, къде ви тече? Да, в кухнята тавана, обаче 15 докладни не съм. Добре, няма значение. И също няма... Мисла съм една докладна, таванът след като се изкупат... Туалетна какво пара, пара в кухнята. И тук говорим, че и добре. Делегираните бюджети не са решението. Делегираните бюджети не са решени. Значи да продължаваме старата сега. Това е решение, да връщаме 10 милиона батанци и същевременно да случим как да вържим детски грани. Това е решение. А така пък се дават и прекалено много правомощия на директорите. Директора, коли директора без. Както можеш и Тракийска да го направя в училище, така могат и те. Ама той и един момент на едно село Чавдар стана много известен, ама всички останали не са. Ама една птичка пролет не прави. Ако казала Кенили на предишни срещи, сега не ще я закъдам. Сигурно. В училището няма хранение и няма целодневно отглеждане. Как няма хранение в училището, бе? Има... Тяхното хранение по проект идва от държавата дейност, а при нас храненето е местна дейност. Чакай, това е местна дейност, но те ще са делегирайте си картичко. Ама делегира се на брой ученици. Именно става една порочна практика. Защото хората ти замолят за деца най-различни, каквито ще да са, няма значение, могат ли да четат, не могат ли, има... Важно е бройка да има, за да получават пари. Ма за куцо кьорово и сакато. Плюс това само да ви кажа, че... предвидил съм и бюджета на Мария на детските градини, макар и с 5% тая, нали, година, поетапно ще, всяка година ще намаляват. Още няма гласуван бюджет от Общинския съвет, така че от тях зависи дали ще се намали таксата или ще остане. Това няма да рефлектира върху общата субсидия. Това да няма да рефлектира, така че... Ще намерим други начин. Същото и за материално-техническата база. Стига вече с този кейтеринг. Значи материално-техническата база, пак ако се делегират права на директорите, пак те трябва от собствения си бюджет, да, от собствения бюджет да решават кое да подменят, ще има ли средства и финанси да подменят или трябва приоритет да са заплатите, пък после, ако евентуално останат пари за нещо, да се сменя. Той дали е бил делегиран бюджет или не, отново се действа приоритет, после да се получи. Но в крайна сметка ние не живеем в някакъв космополитен град и можем да си избираме детската градина и ако тя е добра, ние да се мръднем 200 метра по-настрани и там да се изрудем. Защо да не могат всички да са добри? Аз лично съм си избирала за моето дете. Вие може да мислите, че са на едно ниво, но аз съм си избирала. Госпожо, моето дете беше прието и в Карлово военната градина, където е с най-добра материално-техническа база, аз реших, че ще е в Сопот. Но това не означава, че не трябва да се подобряват тук нещата, а трябва да си го избираме и да го запишем в София, че там е най-добре и... Вие в Карлово знаете ли тази градина дали е на делегиран бюджет? Не, тя е на министерство, защото е към министерството на... Да. Защото горе седмицата е на делегиран бюджет. Ма да не говорим, че тя е много строителство, тя стои на преди тук 5-6 години. Значи, вижте, бе. Ама навсякъде трябва да се подобряват нещата. Никой не е казал, че няма да се подобряват. Нали това е целта? На тази посока да обрем нещата да се подобряват. Аз ви казвам, че там е направи един проект, който ефективността от него е минимална. Нали ме разбирате, че не е нормално да палиш котела, който не може да захрани, не е изчислен рационално да захрани това голямо помещение, да палиш каулифер, да включиш каулифер. Да, значи... Да. Добре, аз ти казах още преди, че тези котли няма да са ефективни.
тя. Така ли беше? Това трябва да го кажеш на тия преди мен. Аз не така, мога... нека се търси отговорност на тези, които са го направили. Да, да, да. Това е финалната част. Той вземе да ги оправим, тъй или иначе. Защото са дали 5 милиона за тях. Ние и ще трябва да ги оправим, само не знаеш, ще трябва да ги оправим, защото тези още не са безопасни. Казах, ай сега брече да кажа за един епител. Когато дето е направила толкова, тя ви е списа не е отговорност. Нека само госпожа Бречева да каже за нея, че е в този стрелян. Колко упражнения са вършат там, не? Кажете? Кажете? Нека госпожа Бречева, тя ще обясни. Да кажете, че е поставя и казва фирмата, и като е, научиме се едно стрелян. Ти трябва да отговорвам по фирмата, защото е Бречева. Кажи им за тогава как ти е в този стрелян, колко пъти се прави ремонт или зависи съдата и неделя, не? Коя фирма е направила ремонта, коя фирма е направила този хотел, коя фирма е доставя храната, бисквит, който време не е само при тебе, той е при кръста. Той не е само при мен, значи котлите са поставени във всички детски градини, включително в начално училище. Проектът беше общ за трети детски градини, яслите и начално училище Неделя Петкова. Ние не сме възложили този проект директорите, нито сме го възложили. Кой го възложи? Кой го възложи? Общината го възложи. Коя фирма сте че? Нито сме го възложили, нито сме го контролирали, защото не е в нашите правомощия. Преди колко време го възложи този проект? Не мога да ви кажа преди колко време. Как не може да сме? 2013. Дата на проекта трябва да се знае. Преди 3 години документи са в общината. Аз не мога сега да ви цитирам кога е възможен. Искам да ви кажа, че е възможен проектът. Котела пуснахте в експлоатация. Пуснати котела в експлоатация. Как? Казала и документи, за които аз съм написала докладна толкова. Имаше документ, че е пуснат. Да, си написала. Ние с това сме написали докладни. И ми кажете го ясно, не... Не кажете, че няма, кажете, че няма документ. Не е това, защото хората не отида ви кът донов, не е ни тук. Само искам да ви обясня. Само искам да ви обясня, че там това е топлопреносна система затворен кръг. Тя не е подписана по надлежния начин. При нея, примерно редуктора, нали, това е обмяр дигнал кръвното. Човека, като отидохме на тези срещи, вика, господин Новаков, филата да видите за какво става. Искам да знаете, че там са вашите деца. И ако ние не ги оправим тези котли това лято, не знам с какво ще отопляваме и градините. Ама има парадокса, парадокса е тук, че държавата похарчи и ни пари с едни експерти, въведоха тези котли и сега котлите не работят. Ама отговорността няма да оправи котела, нали? И да го вкараме в затвора. Ама има договор, този договор не е спазен, ако трябва да се намерят отговор. Търсим фирмата, фирмата даже и не идва. Има полиция, но... Има го, алармирали сме. Това е... Това е... Това е... Това е... Питай не ли, обняр, че е дигнал кръвното и се чуи какво да прави, питай го. Ма той човек не е виновен. Да, ма той не е виновен, да. Той е виновен, да. Той е виновен, да. Чакайте, един по един. Виждете, господин Молов, да. Тя е запозната, аз съм направил тази година преди март месец беше в най-големите студове 4 печки. Лично аз съм ги направил, съм ги занесъл горе. Съм ги поправил тези печки. Стоплителни тела. Защото? Защото те ми казват, и аз го забелязвам, че котлите не работят добре. Аз лично съм го усетил това нещо. Ето, госпожа Енкина, нека да заповяда. Ама става дума за детски ясни. Да, за детските ясни. Допълнителни печки да стане ясни. Извинявам се за детските ясни. Но то все едно и също. Ама не все едно и също. Още после, още после. Това са най-малко част. Да, дискурсно, още после. Значи някой е взел парите и сега трябва пари за... Ама трябва да ги правим, защото иначе няма. Разбери. Трябва да ги правете. Ма нямаме пари, а директорките да ги делегираме права, а да се оправят. То да там отиват нещата. Не, не ги изопочвам. Никой няма да ги остави директор. И въпросът е принципен, че тук са вършни клуб вечинства, нали? За сметка на нечи гръб, защото ако ви кажем... Ами да се потърси отговорност с тези. Да се потърси отговорност с тези. Значи, тази фирма, ето се оставя каната, разбрахме, че не оставя качество на каната, няма да не е добре етикирана. Така. Така, няма значение някакви фирма. Кетеринг, няма не кетеринг. Така, вие сте повели някакви фирма, това е идеята на фирмата.
Второто, някаква фирма спечелила конкурса, направила някакви котли, които не работят добре. Която фирма ми някаква фирма. Сега ви казвате, трябва да направим нещо и трябва да се отпадат котлите. Та фирма, като го направила, нали като го е дала, има гаранция на тия котли. Няма е в правния мир вече фирмата. Тя е закрита. Тя е закрита. Както и с пътя, както и с пътя. Търси и ние вас и ни идва. Нищо от просто. Тук нито един родител не е скучал. Ама за това живе днеска. Именно. Ама не може след това, ние говорим тук и след това карате пълно, ма вие искате кетеринг или не искате кетеринг. Значи, Значи ние говорим за едно нещо и след това се хваща някаква друга тема и... Ма не, те нещата са комплексни. Значи, дали за това сме тук да си ги изясним? Ние искате кетеринг, доколкото разбирам, повечето не искат кетеринг. Няма да има кетеринг. Искаме... Искаме да знаете за кофите реалното състояние. Чулото ще трябва да извадим за всеки кофите, да се готи вътре и да се знае какво се яде. И след това искаме... Това нещо като изключване, като са дадени 4 или там колко милиона, няма значение, ние не знаем, вие знаете това нещо, колко са дадени от предишното управление, защо е направено това? И какво ще на кой е бил фирмата? Дайте го, има си и подговор, има си и още нещо да се вмъкна. Кой пази детските градини, така случайно? Ай, това е другия въпрос. Аз след това искам. Аз поне 5 пъти съм звъняла в полицията да дойдат полицаите да освободят децата от тераста на яслите. Защото живея до детската градина. Да не говорим, че там пушат, пият и не се съобразяват с нищо. И хвърлят боклуци. И рушат същевременно. Значи, хубаво е да се направи, както казахме, нали, подобрение на материалната база, както вън, така и вътре. Само, че другия проблем. Пари ще се намерят, ремонт ще се направи. Кой ще го вади? Моето дете миналата година се прибра с принцовка в джоба. И я попитах, маме, откъде е това? И тя ми каза, намерих си го в градинката. Къде го намерих в градинката? На двора. Защо? Да пази Господ, беше без игла, просто обикновена спринцовка и схвърлих я. Защо? Защото вечерно време се събират пияници, наркомани и кви ли не. Защото няма кой да варди. Значи, добре, ремонт ще се направи, ще се сменят площадките, ще се обновят, нали, базата. И вандалите за едно лято ще разрушат всичко. Няма кой да варди. Би трябвало поне нощно време да има някаква охрана на детската градина или поне камери да се сложат. Не, би със стопа със слъжи. Не може да е пълно с наркомани, с пияници, и с тинейджери. Значи, господин Кмет е в същата детска градина като нас и съм 100% че е виждал на площадките, на масичката, където спеките, половината покри, го има, половината го няма. И това не е от децата, това са от такива вандали, където вечерно време се събират там да си правят кефа. Да. Значи, това, което казвате за охраната, е много резонно. Въпросът е, че трябва средства за това нещо. Значи, пак ви казвам, още нямаме гласуван бюджет. Със сигурност, ако бъде гласуван този бюджет, със сигурност той ще претърпи, момент само, той ще претърпи една или две актуализации. На база на точно тези неща, които ви казах, защото за да бъдат предвидени средства в бюджета за физическа охрана, те няма да са никак малко, трябва да го одобри общинския съвет. Нали ме разбирате? Значи имаше двама служители доскоро, които се водиха полски пазари, само да ви кажа, че тук има и стари общински съветници, могат да го потвърдат, че годишно бяха необходими за тях в предходния мандат 12 000 лева. Паралелно е също и за всяка година и в този мандат. Само че това звено го закрих от преди колко? Една седмица. Преди 5 дни. Да, никаква ефективност от тяхната дейност. Значи единия си лежи от тях и си спи в работно време, другия си кара бяла техника от Австрия в работно време. Кажете ми, тия хора са карали така доста години, 10 години са карали така. Така че тук трябва или да преминем към пак по същия начин към нещо по-ефективно и качествено като услуга. Визирам частна охранителна фирма, тук има достатъчно в региона, поне аз сещам за две, и Трафик Сот, и Сот Алфа, нали? Които да си имат ясно регламентирани правила в длъжностни характеристики и да си носят отговорността за това, което се случва на територията на нашите обществени заведения и детски заведения. Мога ли нещо? Да. С тази охрана не може да се направи някакъв зелен и стен спектър?
да кажем, човек, който обикаля из града, следи площадките, хората. И аз в първа фаза на земята и да ми прави 50 лева гола. Не може да се самоиздържа сами, че аз виждам. Не говоря, нали, за вас и за хората. Виждал съм майка как хвърля и показва на детето си как да хвърли то. Къса плаката от стената, вдига си детето да го скъса и да го хвърли то. Ами този човек, ако обикаля по улиците и днес да купи 10 човека, 50 лева, той си изкарал заплатата. Реално. И вече другия няма да го хвърли, като знаеш, ако следва служите нещо на ръка. Съгласен съм. Съгласен съм. Съгласен съм. Значи, само да кажа, че сега в наредбите, които предстоят да бъдат разглеждани, едната наредба е за обществения ред и сигурност, ще има актуализация, така че тия наредби да влезнат в сила и на място на точно тия хора, които ви казах, звеното общинска охрана, те се водят полски пазачи там, ще бъде и направен точно такъв инспекторат. Тоест от няколко човека, двама ли са, трима ли са, четири ли, които да имат правомощията да взаимодействат пряко с полицията, да налагат санкции и да пишат актове, така че да вкараме и някакъв ред, защото не може, значи хаосът е голям, казвам ви го честно. Голям е, безстопанствени коне. Значи други общини процедират, прибират ги. Прибират ги в капани, текат ликви, нали, всеки ден. Така ще подходим и в тази ситуация. Обмисляме го, мисля, че не, няма пречка да бъде осъществено като вариант. И много се радвам, че го задавате това. Да попитам, градите отвън, дворовите, по какъв начин ще се... как ще се запазват? Кои дворове? Двора вън, да не влизат... Това искаме да коментираме, нали? В смисъл... Дали ще бъде фирма, дали ще бъде инспекторат, може и двете едновременно за по-ефективна услуга. Нали? Но това ще бъде само когато има актуализация на бюджета, тъй като към настоящия момент, нали, самите вие знаете, че ние станахме наследници на 10 милиона дългове. Нали? Но тук ги оправихме, текат още юридически казуси и просто не можем да заложим е така средства в бюджета, за да има всичко. Нали? Тая година ще е малко по-скромно, до година вече ще има възможност да си позволим и за охрана, и така нататък. Значи контрол на обществените поръчки и контрол след това на фирмата полицейски бюджет. Абсолютно. За всичко да ги купаем, аз това виждам. Абсолютно. Битовите, зеканата, всичко е било... И преремонтиране на бутлини. Как сте ни фирмата спечелени? Там ще е големия проблем. Там ще е основен проблем. Там ще е проблем. Да. Всичко друго ще се нагласи, обаче... А те ще ги поставите, как ще ги оправим, трябва сметка, не знам, че... Значи, вижте, само да ви кажа, че през последните 4 години община Сопот ежедневно е плащала между 2500 и 3000 лева лихви на ден. Направете си вие сметка колко детски площадки щяхме да направим за тези 4 години. Сега, лятото, нали, аз не обичам да говоря назад, нещата трябва да ги гледаме вече напред, но не мога да пренебрегна факта, че лятото, когато ние казахме на тогавашния и бивш кмет, нали, дай си оставката, е махни се, дай да сложим някое време на изпълняваш длъжността, поне да спрем лихвите. Той тогава отказа. Значи, от тогава до тук, до преди месец и половина, два, ти чака лихви в размер на 3000 лева. Това са и ние още по 1 милион натрупани лихви от лятото до тук. Нали? Сега вече, слава Богу, е, кръста са пред вас, нещата са оправени, остава още малко юридически хватки, защото там, може би по наши сметки, сме и надплатили, тъй като ЧСИ-то не ни дава разпределителен план на средствата, затова пък аз им заведа дело на тях. Така че в най-скоро време сигурно ще осъдим и ЧСИ-то и ще си върнем поне толкова милион, който, нали, е неправомерно даден и разпределен там измежду взискателите. Така че... Ми не знам, ЧСИ или сте, какво точно смисъл? Не, ще има пари за кошлите. Да. Така че само това искам да знаете, че всеки един Божи ден е хвърлен и е подарявал на детска площадка на някой, който се е пълнил джоба неправомерно и е спекулирал с това нещо толкова години. Нали, същевременно и някои други хора са получавали облаги, сега няма да ги коментираме. Има си следствени органи.
Така че, относно бъдещи площадки, само да вкарам и още една тема, която е доста актуална. Знаете, че от един месец вече близо чистиме сами общината си, т.е. направихме дейност към община Сопот по чистота, защото разходите за чистота са между 20 и 30 хиляди лева месечно. През последните две години не е плащано нищо, натрупани са около 250 хиляди лева задължения към фирмата, която извършвала тази услуга. И същевременно икономията от това, че ние направихме собствена дейност към общината за сметосъбиране и сметоизвозване, ще бъде годишно между 80 и 100 хиляди лева, което самите вие разбирате, че това са едни 10 хубави, красиви детски площадки. Ако само за това ги ползваме средства. Те трябва да се поддържат вече направени. Ами, вижте, знам, че имаме нужда и от видеонаблюдение. Днеска това коментирахме и с началника на полицията. Значи, крайно неотложно е видеонаблюдение в града, на входа, на изхода и там, където има обществено имущество, като детски площадки, което аз не разбирам какви хора има. Да. Какви хора има, за да не го опазват. Значи, тая вандалщина не може да се обясна. Тая детска площадка в сарая, която е до блок 11, майките си пият бира на пейката, съвсем сериозно, аз бях там, майките си пият бира на пейката, а децата разлепват на стилката на пързалката. И жукло да направи в тази ситуация. Значи, глоба, ама аз като няма кой да го види това нещо, значи правите жалбата, алармирате веднага на момента. Няма да чакате, да го отлепат и после да се чуем от къде вземе 5000 лева да го направят. Няма как. Има несъвестни граждани, то парзалките и площадките и като цяло града не е потрошен от нали, вас и нас. Има несъвестни граждани, родители дори, виждала съм коли не. Точно заради това видеонаблюдението е много добро решение. Защото в Карлово, в парковете, които направих през предните години, дори в новия подболницата, пълен е с камери и мога да кажа, че всичко е запазено. Няма една разбита пейка или щупено нищо, пейка, всичко, кошче за буклук. Защото и там има вандали, преди също чупиха, както в Сопот чупят, но явно... Не, хора, аз ще ви кажа. Ще ги глупат си. Аз ще ви кажа чисто приятелски. Значи сега от чисто професионална гледна точка, вътре от кухнята ви казвам, че виждам, знам, че наруших доста интереси на доста хора, разбирате ли? Ама не е нормално това, че някой не е станал кмет, не може да го приготвим, да се палят контейнери, да се чупат спирки, да се трошат, нали? Всичко се прави на такава основа, което не прави чест. Нали, това не е за мен. Аз днеска съм кмет, утре няма съм кмет. Ама града си остава. Тие деца трябва да живеят в една по-добра среда. Няма контрол, той знае, че няма кой да види. Той знае, че няма контрол, няма кой да го види. Контролът ще стане, но той става с пари, с средства и така. На тази обрана община са как да дам 20 000 лева за общинска охрана. Няма как да се случи. Лека по лека. Нали? Не става за два дена. Така че за мен това беше важно. Да, кажете. Станцията горе в сарай, асфалтираната улица към Каракачанската е превърната в стартова отсечка. Правят си драк и така нататък. Какво се прави? Състезания. С какво? С коли, с коли, с коли. Ама с коли, с мотори, с коли? С коли, с коли, с мотори. Коя е това? Я за тежа. Коя казахте? Я знам, не е изгадан. Там трябва да се правят метна ли полицай? Трябва да има ли това по цялата улица ли ми пратя? Тя сложи отгоре и свърши чак долу главно. Там трябва да има и летнали полицаи, трябва да има и знаци. И трябва да се смете още нещо, което за последна лица по полицията. Разбрах. Добре. Ще го отправим. И знаци задължително. Ами да, това е най-елементарното решение. Лекме ли, че полицаи решат проблем с високата скорост. Те са стрелката, откакто направих с валата, от където е там друг. Той е преди стрел. Да, той е преди стрел. Той беше същото правило. Кое? И преди беше същото. И преди да направят... Значи няма ли една полицай, долу вие накарат, няма ли контрол, долу вие накарат? Абсолютно, пак се по-заряват. Е, сега улицата загаваше, като е разбита, никой не кара бързо. А тя беше още по-разбита. Да, беше по-разбита.
комшо, трябва да се разбиеш колата ли? Ами аз дадох 300 лева за жена. Ами се разбиеш като не може да кажа. Миналата седмица. Не ми е жена. Извън контекста на полицията на... Тя заплата за мина. Това като е учителска. Ти по кой предаш? Дълбока, 1 метър, 1 метър. Добре. Разбрах ви, радвам се, че имате и гражданска позиция, така трябва. Значи затова я правим тази среща, да чуем вашето мнение, ние да се съобразим с вашето мнение. И разбира се, в скоро време пак ще направим една среща. За мен това е важно. Значи, такива общински съвети, където са събрали по 50 преференции, са станали общински съветници и въобще нямат компетентно мнение за нищо, защото в момента те търсят под вола теле. Е, това е общинския съвет. Тук. Вие казвам, когато има мнозинство, за мен е, това е най-важно, че искате това да осъществим това, което вие искате. Не, че някой друг го иска. Така че ви благодаря за тази среща. Значи, отворен съм към вас, аз и екипа ми, по всяко време, каквито сигнали имате, каквито виждания имате, винаги ще изслушам всеки един от вас. И ще търсим алтернативен вариант за разрешаване на проблема. Трудно ще е, нали? Не искам да мислите, че всичко мога да го направя с магическа пръчка за една година. Нали? Поетапно нещата ще се случат, поне докато съм аз кмет в рамките на този мандат. Ви обещавам, че и площадките ще бъдат по-добри, и инфраструктурата в детските и условията ще бъдат по-добри. Но съм длъжен да съобразявам всяко едно мое мнение с вас. Така както вие го искате, за да бъде най-добре за нашите деца. Така че толкова от мен. Искам да попитам. Да. За този съвет не разбрах решението, които взехме вие и ние. То последно какви са? Точка едно. Точката трябва да се знае. По първата, втората и третата тема какво решение? Значи решенията са такива, че аз от тази среща разбрах, че вие не искате да има кетеринг, да. Но искате да има кухня с нова фирма. Да. Така че ще спазя процедурите по ЗОП, нали, към настоящия момент. Кога ще преминат 10 години делегирани бюджети, също не мога да кажа, нали, дали ще преминат въобще или няма да преминат към настоящия момент. Но изтече ли договора на тази фирма, автоматически ще проведа нова обществена поръчка и ще смена. Това ви го гарантирам. До момента имам няколко сигнала и жалби за некачествена храна. Какво смятат директорките е друга тема на разговор. Нали. Може и те да не са уведомени. И те да не знаят. Но е факт, че до мене е достигнал този сигнал и аз ще обърна внимание на всеки един сигнал, който дойде. Това искам да се знае. Да? Много ми е интересно за тези сигнали, защото, както вие знаете, след като си водите и взимате детето, ние като родители постоянно се споделяме. Нали сещате, че някоя майка, ако има пък, ще каже, хей, ти нямаш такво оплакване. При теб не стана ли така? Нали сещате, по-голямата част не ще да знаем. Значи, вижте, значи, за женските клюки аз не мога да кажа. Ама това не са женски клюки, господин. Аз отговарям на сигнали с входящ номер, постъпили в община Сопот. От там нататък. Защото всяка една майка и аз, ако аз днес не съм доволна от нещо от градината, жената, която идва да се взима детето и нейното дете в групата на моето дете, аз ще кажа, хей, при вас как беше днес? Извинявай, това е за клюки. Не смесвай двете неща. Добре, у вас дошъл ли е сигнал? Аз точно това ви казвам. Но нали ме разбирате, че аз съм кмет и трябва да обърна внимание на всеки сигнал. Да, хубаво, аз съм съгласен, но на мен е интересно. Става въпрос за децата ни, сега няма да... Ама вие ми спягате, просто ми отговаряте. Извинявайте много. Вие го обърнахте на женска клюка, извинявайте. Не, разбрах вашия въпрос. Разбрах вашия въпрос. Просто искам да се поставите и да гледате нещата през моите призма. Нали след като за два дена нещо може да плани и целият град всички майки да го разберем, нали също и това трябваше да го разберем. Няма логика. Вие не сте го разбрали, аз съм го разбрал. Така, че... Има сигнали, в случай няма ли майки да са... Да речем, да се потърси отговорност, да се прекрати договор, защото трябва да изтече. Значи има и такива опции. Въпрос на юридически казус е, защото знаете, че общината ще търпи неустойки. И може и с две остриета, но разбира се, приоритет е здравето на нашите деца, така че ако е необходимо, общината ще търпи неустойки само и само да нещата да се изчистят и да се изгладят. Не съм аз човек, който трябва да му кажа, да не му разбира. Така, значи, продължаваме дейността при тези условия, които коментирахме последно. И за делегираните бюджети също, за ремонта на градините и за техническото състояние също.
Така че това е. Няма какво. След един месец пак ще го покажа. Периодични срещи най-добре за повече мнение.